Здравейте, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова. Казусът с Националната детска болница, за съжаление по край всички избори и подобни събития, леко остава в страни, а ние от господарите много държим да продължим да говорим за него, да си припомним какво се случи с нея през последните месеци. След като с години родители настояваха за изграждане на детска болница... Това е едно разиграване в момент, в който едно дете може наистина да се случи най-лошото. Спораше се дали да е на стария терен, предвиден за целта, дали да се довърши старата сграда, която видимо не отговаря на съвременните изисквания. Избра се нов терен за болницата, намиращ се в крайен столичен квартал. Терена е около 40 декара в квартал Овче купел Горна баня. Намира се до ортопедичната болница. Политици си прехвърляха топката, а тази година частно дружество се опита да построи детска болница за сметка на държавната. Вчера Министерския съвет отмени решението за строежа на частна детска болница ден след като го одобри. Преди месеци темата се превърна и в инструмент за политически пиар. Това за мен е връщане назад към годините на Борисов и Пеевски. Реално взимането на оставката, която не беше подадена на шефа на НЗОК. Сега разбирам защо се случва. Защото НЗОК сега ще трябва да сключи договор с частната болница. Кабинетът Главчев незабавно да оттегли решението си за частната болница, призова председателят на ДПС Делян Пеевски. Българските граждани трябва да научат кой подведе Министерски съвет да вземе подобно решение и чии лобистки интереси обслужи. Хората трябва да знаят защо и как се вземат решенията, които засягат най-ценния капитал за бъдещето на страната – нашите деца. Не ми вярвате? И докато Пеевски обясняваше колко много държи детската болница да стане факт, ДАН започна проверка на Обществения съвет на бъдещото лечебно заведение. Това няма как да е натиск. Изобщо. Но след като се полагат толкова огромни усилия да се заглушат нашите гласове, очевидно, че по някакъв начин ние сме си свършили работата. Свързахме се с доктор Таня Андреева, за да ни покаже какво на практика се случва на терена, на който би трябвало да се появи детска болница един ден. Започнало е събарянето на недостроените сгради тук на територията на терена. Надявам се те съвсем скоро да бъдат напълно съборени, терена да бъде разчистен и да се започне подготовката за строежа на бъдещата детска болница. Настоявам Националната детска болница да бъде изградена качествено по най-високите европейски стандарти. За тази цел си има определени процедури, които трябва да бъдат извървени и то по правилния начин. Текат процедури, при които се съставя самата структура на болницата, кое е отделение, къде ще бъде, как ще си взаимодействат отделните отделения. Започва вече да се подготвя и самата апаратура, която ще бъде в самата болница, за да може, когато имаме яснота каква апаратура ще бъде в самата болница, нейната архитектура да бъде съобразена с тази голяма модерна апаратичка. Тези планове предстоят да бъдат много подробно разписани и някъде към края на септември вече да започне изготвянето на самия архитектурен конкурс, който предстои в бъдеще, за да може наистина да имаме една модерна сграда по най-високите европейски стандарти. И все пак долу горе, колко време би отнел целият процес? Най-бавното са обществените поръчки. Ние, за да бъдат съборени тези сгради, минахме през една обществена поръчка някъде около година. Докато се изготви поръчката, докато се кандидатства, докато се обжалва, докато минат всички необходими законови срокове и чак сега виждаме истинското събаряне. Така че това е, което отнема време, но пък е много важно всички тези процедури да бъдат спазени, за да може да се гарантира интереса на обществото. Смятам, че вече всички политически партии са приели Националната детска болница като свой ангажимент и се надявам да настояват пред всяко следващо правителство този процес да не спира. А и Обществения съвет, който има в момента, гарантира тази непрекъснатост на процеса, гарантира, че той ще бъде спазен по най-високите изисквания и стандарти. Този Обществен съвет, който споменахте, обаче в момента е обект на различни проверки от институции. Чуха се гласове, че изобщо не трябва да го има. Според вас, трябва ли да продължи да съществува Обществения съвет и в този си състав ли? Този Обществен съвет е плод на една гражданска инициатива за истинска детска болница, която беше разписана от 92 000 души. Онлайн подписката беше с толкова заявления, а физическата подписка беше с близо 7 000 подписа физически с егенета и имената на хората.
За това съществува този обществен съвет, защото огромна част от обществото държи да има прозрачност, да има отчетност, да има гаранция, че ще има приемственост в процесите. Това, че една частна структура защитава своите частни интереси, е напълно нормално. Но не трябва обществените интереси, интересите на децата да са пречка за реализирането на Националната детска болница по възможно най-добрите стандарти. Много гласове от медицинските среди твърдят, че няма достатъчно специалисти за тази болница. Какви са вашите наблюдения? Ще има ли кой да работи в нея? От към лекари нещата са горе-долу добре. Липсват педиатри, някъде около 200 към момента, но проблема с медицинските сестри е огромен. Средната им възраст е изключително висока, над 55 години, една трета от всички медицински сестри са над 62 години и са вече пенсионерки. И да са ни живи и здрави, защото когато те изчезнат от трудовия пазар, ще настъпи необратим дефицит. Много работа има Министерство на здравеопазването и Народното събрание по посока на това да се направи професията медицинска сестра привлекателна и да може млади хора да бъдат заинтригувани от нея и да решават да учат за медицински сестри. Едното са заплатите, което всички ни е ясно, че не са достатъчно добри, но второто е възможността за кариерно развитие. Навсякъде в Европа има стъполовидност на професията медицинска сестра и следва надграждане на знанията, надграждане на заплащането и едно кариерно израстване. В България това нещо го няма и аз лично много бих се радвала, а пък и ще настоявам като граждански активист и експерт това нещо да се случи. По отношение на детската болница, връщайки се към нея и като една ваша лична кауза, от тук нататък какво обещавате, продължите да правите, за да може тя да се реализира? Знаете, че обичаме обещания. Аз обещавам да не спира моя граждански глас да се чува, да настоявам по всички възможни механизми, да имаме качествен процес, прозрачен процес, да имаме отчетност на Министерството на здравеопазването и да имаме една добра кадрова обезпеченост, освен една хубава сграда, да можем да се похвалим и с лекари и медицински сестри, които да работят мотивирано за доброто на здравеопазването на децата. Скъпи приятели, ние от Господарите също внимателно ще следим стъпките, по които ще продължи изграждането на Националната детска болница. Се надяваме наистина някой ден тя да се случи. Сигнализирайте ни за всякакви злоупотреби, измами и корупция само на Господари.com и на телефон звезда 43. За Господарите аз съм Виктория Симеонова.